Знам, че Draw My Life видеята вече не са толкова модерни и даже може да се нарекат отживелица, но когато бях малка ги обожавах. Винаги съм искала един ден и аз да направя такова видео и ето ме днес. Гарантирам ви, че ще научите неща, които дори майка ми не знае. Родена съм през далечната 2000 година, ноември месец, в град Плевен. Но съм израснала в едно малко китно селце до градчето. На 3 години майка ми ме записа на детска градина, откъдето имам и първият си ясен спомен. Той е как едно момче постоянно се заяждаше с мен, хапеше ме, щипеше ме, удряше ме, гадняр. Такъв си остана. Един ден, когато се прибирах към вкъщи, фън факт, аз съм единствената, която се прибираше сама, мама ме видя с синините и му попита какво е станало. Съответно я разказах и тя ми каза, че мисля, че е време да се защитя. Аз, разбира се, взех този нейн съвет при сърце и на другия ден отидох на детска градина, за да се срещна с побойника. И докато си играехме, защото не знаете в детската градина какво се случва, аз запратих едно дървено купче към главата. Но това дървено купче не беше със стандартните размери, а беше такова колкото табуретка. Бля, умря.